Нека да видим колко команди знае Бейли. Ако успее да направи всичките, ще получи буркан от кучката месарница с конско месо. Бейли седни, той е седнал вече, няма какво да сяда. Бейли легни. Бейли стани. Бейли завърти се. Докосни. Докосни. Погледни ме. Браво. На два крака. Окей. Легни. Пълзи. Пълзи, пълзи, пълзи. Горе. На място. Ела тук. Ела тук. Седни. И кой беше последното? Ела. Ела. Ела насам. Седни. Хвали камерата е така. Муцуна. Браво. Айде да ходим да ядем.